След като нанесахме грунда за сцепление АП320... Разбираш? Значи грунда за сцепление е да не се нацепят плочките. Нанасяме лепило за плочки АГ650, което е клас S1. S1 значи спортен модел. Не, колега Иванов. Този индекс означава, че лепилото е много еластично и търпи висока деформация. След като залепим плочките, ще запълним фугите с фугираща смес Nanotech 730, която е мразно и водоустойчива. Позволява голяма ширина на фугата, а и разполагаме с голямо разнообразие от цветове. Виж и сега. Значи ще имаш турбогазерска баня. Нанотехнологична, спортен модел, значи може да се фукаш из фейса колко си искаш. Цецко, Да. ти избра този жабешки цвет. Наногазария в резина. Ако не ти харесва, сега ще го изкърта с кангото, бе, гледай какво става. Колега Иванов, да ви предпази от поредната глупост, не е необходимо да къртите плочки. Нашето лепило АГ650 позволява да се залепят плочки върху вече залепени такива. Да, мами, видя ли? Чакай, бе! Виж колко е хубаво това зеленото. Можеш да си релаксираш. Ако не ти харесва, ще мога да мина с баданарката. Ами ще ги направя червени, ако искаш ще ги направя, значи квадратче бяло, квадратче червено, квадратче зелено, квадратче жълто. Да ти е хубаво, да ти е цветно, ме фица, бе. Ще ти направя квадратче синьо и квадратче червено. Искаш? Що? Само веднъж е това.